Имам чувството, че гаджето ми изневерява, защото съм грозна. О, чакай малко. Средна работа си. Имам проблем. Всеки път, като се погледна в огледалото и си казвам, никой не те харесва. Браво, хубаво да бъдеш искрен със себе си. Здравейте, аз съм най-добрият терапевт в Бургас, област Стрелча, Пишка, Ямболско. Завършил съм това, да. Не си спомням много тези години, заради дрогата в системата ми. Искам да запълня презената, която баща ми остави. И затова спа с различни мъже. Но мисля, че това не ме прави курва. В коя част на града живееш? Лявата. Крамарката винаги е в левия ъгъл. Повечето хора си мислят, че света се върти около тях и са доста делулу. Ама затова съм тук да ги вкарам в правия път и да им кажа, че не стават за нищо. Ти си терапевт, а не заболекар. Не ми пука, че устата ми мирише. И мога да окажа право в лицето. Умолявам те, не дей! Имам бая хора, но това е странното, че идват само поведнъж. Ти си ужасен терапевт. Защо изобщо работиш тази работа? Пари. Не разбирам какъв е проблема. Седи ми вика млъквай. И се връщай в кухнята. А защо не си в кухнята?